И здравейте всички от Vbox 7, Наско 98, това е втори епизод на GTA 3 за FFP. И нека да започваме. Така, сега, да взема една кола. Аре бе, той така ме не мога да се бяга. Така. Извинете, за малко бях стопирал клипа. И да продължаваме. Своята бричка. Сега да отидем пак при това. Вау! Ба се лудата кола, бе. Някаква дрифтьорска. Нема блъскай! Така. Drive Misty for me. What am I gonna do? Hey, I gotta talk to you. All right, Mick, I'll talk to you later. How you doing, kid? The Don's son, Joey Leone. He wants some action from his regular girl, Misty. Go pick her up at Hepburn Heights, but watch yourself. That's Diablo turf. Then run her over to his garage in Trenton and make it quick. Joey ain't the kind you keep waiting. Remember, this is your foot in the door. So keep your eyes on the road and off Misty. Hello. И сега да, пак трябва да вземам някакво момиче. Къде тя? Търтайкате ми. Мара, как го смазах. So come back later, there might be some work for you. All right? Dabba. Mass production, let's connect with it. Hey, I'm bored. When you gonna drill me? In a moment, sweetheart. I got a little business to take care of. I got a little job for you, pal. Dabba. Send him a сега, какво трябва да направя, де да знам какво трябва да направя? Ай, дай те стара тайка. Брато, бързам. Съжалявам. Добре, все едно. Имам една звезда, ама. Ау, уау! И, ау, от съм. С тая бричка съм на от. Трябва сега да скуаля да взема. Добре.
Opa. This person I'm gonna do don't have to. Oh my fuck, go away! Сериозно ли бе? Аз и тъпото е. Чай си малко. О, мах, фук, бе, кова е тази житя без мап, бе? Али, гърми, бе! Ще минавам на Луиджи. Ще ти по-голям пича. Кратък път. Pump action, peep. Не ме слуша се. О, супер, студент. Някакви... А, не бе. Да. И трябва преследвам то с мая. Да, първо трябва да се взема оръжие и после да го убия явно. Интересно. Мани са, бе! Кво? Добре, де. Аре, бе, той не може да се купи нещо, бе. Аз се тъпта. Трябва първо май да го убия. Абе, де я знам? Маш от тяло, бе. Айде. Не, бе! За колко сме храни? Ето го. То степ на него, бе. Сериозно? Няма, аз пак ще мина, искам да го бя. Все пак се пром да една. Ох, това смисъл е малко трудно. Смисъл, защото няма оръжие, пък видяхте от колко удара има съб... и ми гръмнаха колата. Дръж се! Дръж се! Е, не, не остане. Хай, вземем този камион. Защото е много мощен. Не, ще го да се кажа, вземем този камион, ще вземем този склад. Махай се, бе!
Έλαμε. Τα βάγκιος. Така. Взимам зато и да го убият аз. Аре бе, то ще не мре бе. Аре бе! А, така. Like a boss. Кво има бе? Добре. Да се сейфам. Дай ми я. Ела ми. Така. Дай ми я. Ко ма гледаш, бе? Не! Къв съм тъп. А, още една. Махай се, бе. Пацу. Тя сега заприча на нищо, ма. Сега ще оправим. What the fuck? Аде бе! Че тъпи коня, ма. Мощно паркиране. Да сейфаме. И благодаря, че гледахте този епизод. Аз бях Наско 98. Коментирайте, ще гледате и чао.